Аз по принцип съм полубок, ама петата не ми е. Много съм притеснена, защото вече опира кокола на газа. Децата ще ги направим в къщата. Моите отговорности за сватбата са просто да се усмихвам и да съм там. И да кажа да. Страх от нещо. От жена му. А, Весо ти? Бог на какво си? На Аз моето съм- сърце. Добре, Да говорим с мен. Дрехите лъжат. Да се събличаме. Добре, Да прецени. 100% сте вкарали някой гей. Как се смее да не са повече? Габи. Познавам Ако една жена са приемно е ходила и е спала с 200 мъже, какво ще правя с нея? То това първо, че ще е някаква пещера. Абе, тях може да си ги лъжеш колкото искаш, особено Габи, обаче зрителите е важно да не лъжеш. Тя ти си майката на Зеш, така ли? Мамо, винаги съм искал да ма кърми такава майка. Казвам се Кристофър и съм работил всичко, което може да бъде работено в този свят. Проститутка. Порно актьор. Моя мъж сигурно до третата година, като бяхме заедно, си мислеше, че съм с него за пари. Супер. Даваше ли? Ти като цяло май не подбираш много, ама е. Накрая. Моля?